искам. И този път ще ни копаем. Добре, ще копаваме. Айде, апликатори. И този път ще ми викаш апликатор. Добре. Правих един клип, къде... Ти ще записал. Аз снимах и клипа не ми се направил, защото нещо е станало, да ви кажа какво стана. Просто е забравил. Като цяло. Да, и Явор умиря. Апликатор да е. Тя не му е истинската на Явор, просто така му е приятора. На Майнкрафт. Аре. Добре, апликатора. Аре надолу, чай само да го така. Гледай. Той пусна ли го пусна? Пуснал го. Да, пуснал го. Айде. Ай! Добре ли? Падам надолу. Падам надолу. Чакай малко. Играем, който събере повече ресурси, той получава пик. Айвам една точка. Стига батани, аре. Айваме Дудо. На колко ми трябва. Освен диамантите. Не, диамантите са Абе, сериозно ще попадам на хиляди километри гравел. Ако има лопат, метни ме една лопата. Нямам друга. Чакай, ще си направя на... Чакай, стой така. Стой така, бе. Не отивай по-момento, вече е надолу. Чакай, слагаме и тук трябва. Чакай. Аре, махни го. Махни го, бе. Абе, мръдни се, абе, много се дълго. Чакай да ти дам лопатата. Чакай да сложим турчове. Да, бе, 3, 2, 1. Абе, мръдни, бе. Не трябва това. Супер, накрая ми се разбира. Дай един първо. Колко да ще искам. Аз предлагам тук да стане нещо като мина. Редстоун. Надолу. И кол, събирай кол. Кол ни трябва. За тебе да се напълним. Кол е за тебе. На мен ми трябва айрон. Ела да ми сложиш пак. Не. Да правим 1000 торча, да си казвам. Сложи ми една факла, нищо не виждам. Ти кой левел си? 7 левел. Вече се убих. Така не мога да направим. Айрон! Къде бе? Тук. Айрон не за тебе. Ако искаш почти всичко е за тебе, защото аз ги имам материалите. Чакай, служи един крафтинг тейбъл. Има. Чакай, първо направи такова. Извинявай, аз нямам... Ти направи, аз нямам. Аз си го изгубих и там. Направи ти. Служи някъде. Крафтинг тейбъл и... Айде помогни с кола. Трябва ни кола за тебе. Чух. Там поне с кола ще си направя джанката. Ама то по-точно на тебе да направя, защото аз имам. Тук малко да запълнено. Какво печеш? Айрон. Тук го ставам точа.
Ще дойдеш ли към мене? Да, аре, това да стане. Аре, това да стане някаква мина тук. Добре. Чакай. Абе, стига бе! Аре, бе, тя не мога да си влезна. Номере. Чакай, ще ти дам подарък. Ама само да си направил и да си ме запалил, не знам. Аре, това ще стане мина. Значи, чакай тук. Това не е интересно. Айде да се спрям на маймуни и да се стреляме. Да. Това за хората да купаме ще бъде тъпо. Не, аз взех един клип и там беше много яко. Не само копаме. Чакай, снимаме ли? Снимаме. Чакай малко, че аз трябва да нахраня, аз не съм искал. Имаш ли храна? Да, имам. Аз имам пържоли. Защо нямаш брони? Не трябва. Чакай, тук ще... Бързо да умираш. Няма ли диаманти? Не, ма има много кол. Ще ти направим джамп, ако искаш. Айде, 8 лева. Може да направим някакво джамп. Абе, искам диаманти, бе. Диаманти. Тук сложи, че нищо не виждам торт. Чакай. Диаманти много лесно не се намира толкова лесно. Не знам. Ама съм гледал урока бързо и лесно да намериш диаманти. Да, това в YouTube. Да, Дете и такива тунели правиха. да е така. Но ей така. Това цял кейп намерихме. Какво намерихме? Злато! Айде, чупиш! Колко злато намери? Но... Дай го да го сложа да се пече. 4 злато. Отгоре има бълник. Чакай моето. Ето моето 3. Чакай. Може ли? Аз имаш ли... Ще споделиме това злато. Да не отиде кирката. Дай ми златото, даде ли? Дай го. Добре, остана да го покаче. Ей, тук ще запълня тези неща. После ще посъбера малко кол да има. Той бе това кола нужен. Айде бе, къде е тази печка вода? Много назад. Чакай, аз ще си направя светлина. Чакай, трябва да сложим малко кол. 10 кол. Нима бе. Добре. Запаля нещо, за да виждам. Нима да се занесеш. Какво, бе, пак ли нещо че стане? 10% имам още. Мисля скоро да препинем, че батерията ще ми падне. Което трябва и да го качна. Някак ще търся. Сега ли трябва да изкаснем? Абе, стига си пускал, бе, аз ще ти пускам тея. Какво да правим за края на епизода? Аз мисля като проверяме. Айде, Аз мисля да се прибираме, че нищо не открихме. Да, бе, нищо не открихме. Злато, кол и айрон. Добре, чакай, стой така. И редстон. Стой така, бе. За така бе. Значи... Какво пътя, бе? Чакай. Вика. Какво направи? Ти видя. Стой така. Ела, ей тук при мене. Сега виж, ей така, ще купаеме да стане нещо като мина. И после, ако имаш... Абе, какво правиш? Не така, бе. Добре. Ела при
мене. Виж, много съм добър. Става ми студено и ми даваме и така. Хоп! Ей така. Надолу. Някой ме бие. Да разбрали ме? Какво не е нищо. Айде там точно, айде да се дам да се бием, без брони. Искаш ли? Не. Твоето е енчантното. Не искам. Аре да е. Не да се бори, то не може. Твоето е енчантно, моето. Виж аз ще бъда такъв гол. Айде. Аре да е. Ти ще ме поддържиш, аз съм слаб. Аре стига бе, Тони. Вижме, че съм гол, бе. Чакай, имам подарък. Вирко. Опс, не. Ела, Тони, аре да свършим епизода, че не се отнесем. Чакайте. Сега, аре да се приберем тук. Стане направо. Ще се забутахме. Някъде. Който първи се прибере е готен. Чакай да запомням. Това ще е за клипа. Чао.